Трагедия в Испания. Най-малко 72 души загинаха в катастрофалните наводнения в източна Испания. Най-тежка е ситуацията в района на Валенсия, където за едно денонощие се изля толкова дъжд, колкото е нормата за цяла година. Учебните занятия са отменени, а държавните институции спряха работа. В града е обявено бедствено положение. Проливни дъждове и ледени ветрове парализираха и южните провинции на Испания. Бурните води заляха десетки градове и села и отнесоха стотици автомобили, като особено тежко засегнати са планинските райони. Спасителните екипи едва смогват да реагират на хилядите сигнали за бедствие. Един съсед беше хванат в капан в колата си. Не знам какво се е случило с него. Предупрежденията за опасната буря започват вчера сутринта. Мария Костова разказва, че за часове бедствието помита всичко. Всичко е разрушено, всичко... Само с като видим труповете по земята, това не е нашия дом. Не е същото. По пътищата, които сме пътували за работа, за летището, тези пътища вече ги няма. Много страшно. Друга наша сънародничка, Анелия, научава за бедствието, докато е на работа след обаждане от училището на сина й. Буквално земята и небето се бяха събрали. Паднали мостове, водата теглеше автомобили, бусове, всичко. Просто наистина много-много тежка ситуация. Българката преживява кошмарни часове, защото за последно чува съпруга си минути преди 9 вечерта. След това връзка с него няма. Имаше моменти, в които просто си представях, че водата го е отнесла с колата и повече няма да го видя. По-късно през нощта, за щастие, мъжът на Анелия се прибира невредим. Но след като изминава 19 км за 6 часа. Световната ни шампионка по шах Антуанета Стефанова също се оказва заедно с семейството си в района на бедствието. Този феномен, те му казват лагота фрия, т.е. студената вода. Казват, че тук в района на Валенсия се случва почти всяка година, но за първи път е с толкова фатални последици. Количеството дъжд, което по принцип е за цяла година или поне за няколко месеца, се е изсипало в рамките на няколко часа. Част от Валенсия е блокирана. Без ток, без интернет, на места и без пътища. Над 100 души са в неизвестност. За BTV новините, Антуан Златков.